Наказателното поле на съперника. Цонев, хубави финтове. Центриране на Борислав Цонев. Шанс за Арда и 1 на 0. В 20-та минута Чинон Солфор отбелязва третото си попадение от началото на сезона и извежда домакините напред. Още една асистенция на сметката на Борислав Цонев. И никакви шансове за Федерико Бариус да се намеси в ситуацията. Още веднъж начина, по който Емил Вячки спечели пространство. След това добрите действия от страна на Борислав Цонев. Топката бе атакувана и от Чинон Софор, и от Тунислав Йорданов. Първият успя да играе с нея и струва ми се това бе ключовото в ситуацията, защото признавам си не проследих добре движението на Тунислав Йорданов, но първо, че Чинон Софор изглеждаше в по-добрата позиция и второ, не съм сигурен дали Йорданов не бе в положение на засада. Така или иначе обаче няма никакво значение за Арда, защото резултатът е 1 на 0.